Здравейте всички в канала на Академията. Добре дошли в следващата ни рубрика за анализ на някои от мачовете. Ще се опитаме с определени видеоматериали да покажем някои неща в играта на отборите от Академията. Разбира се, ще се съсредоточим върху позитивните неща, върху това, което се случва на терена. Вероятно, надяваме се да няма такива моменти, но сме сигурни, че ще има. В даден момент може да се наложи да кажем и да покажем някакви грешки в името на това отборите да прогресират. За щастие в първият двубой, който ще ви покажем сега или за който ще говорим сега, също Локомотив София, победата с 3-0 беше добра. Да, треньорите, разбира се, са погледнали, открили са някакви неща, които вероятно не са им харесали чак толкова много, но това си е в крайна сметка тяхна работа. Ние тук отстрани ще гледаме на мачовете и ще се опитаме да показваме интересните неща на двубоите. Ще се съсредоточим върху головете, разбира се, и се надяваме това да ви бъде достатъчно интересно. Започваме с първия гол, който дойде след едно не лошо разиграване, но докато стигне до него трябва да отличим следното. Във всяка една атака, затова сме започнали толкова рано, във всяка една атака се вижда широчината в действията. След което спечелване на първа топка, спечелване на втора топка, започва процеса по подготовка на атаката, много по-активна роля се изисква от вратаря вече. Виждате, че излизането е част от четворката в разиграването на топката в отбраната. Дърпа се сега малко по-настрани, за да може да се даде още повече широчина на тази първа линия при изграждането на атаката. Вижда се на моменти слизане на фланговите футболисти по-ниско, за да дадат възможност за разнообразие. Пас сега напред, втори пас между линиите. Тук вече трябва да се засили скоростта и това се случва с фалшиви спринтове в предни позиции. В крайна сметка подаване с по едно докосване пред наказателното поле и един наистина прекрасен завършващ удар за 1-0. Атака, която спокойно можем да кажем наистина, че и можем да опишем, дори бих казал аз, като образцова в двубоя. Да, лесно е да се каже, че противниковият състав може би не успя по най-добрия възможен начин да противодейства, но нека да отличим хубавото. Отделните елементи, за които споменахме. Първо, широчината в атаката като позициониране, използването т.е. опцията за използване на фланговете, спечелването на първа топка при изчистването, втората топка, връщането назад, подготвянето на атаката, позиционирането на играчите. Имаше много футбол на този епизод от двубоя, затова и го демонстрираме. Надяваме се, че именно във времето подобни епизоди ще стават все повече и повече. Между другото бяха не малко конкретно в този двубой. Продължаваме нататък с втория гол. Той започва след атака на Локомотив, отнемане на топката. Тук 5 души тръгват към наказателно поле на Локомотив. Все още ситуацията е 5 на 5. Не това е акцента обаче. Започваме малко по-рано за този гол. Първо, за да можем да обсъдим важните неща. Второ, за да видим как в този момент целият отбор, 10-мата полеви футболисти са в половината на Локомотив. Още тук трябваше да падне гол. Но вижте, когато топката бъде загубена, се преминава към активна защита. Не се тръгва веднага назад. Напротив, двама човека скъсиха дистанцията до противникови футболисти, отнеха топката и след това идва този завършващ удар. Наистина чудесен завършващ удар. Но това е олицетворение на друг елемент в играта. Нещо, което също трябва да подчертаем, че на практика, по теория, може би трябва да кажем, че има 4 фази в играта, макар че вече има и други мнения, т.е. игра с топка, игра без топка и двата прехода от игра с топка към игра без топка и обратно. И когато в ключовите моменти ти не спираш, а този преход от игра с топка към игра без топка е факт, се получават точно тези голове. Получават се ситуации, в които можеш да хванеш противника неподготвен, защото те си казват: окей, ние сме взели топката, трябва да тръгнем напред, линията на защита вече не е толкова подредена и нещата се получават. Ще видим дали в бъдеще ще бъде така. Третия гол, също доста интересен, той също започва от линията на отбраната, като тук вече разиграването е малко по-директно напред, защото има пространство. Държа да отбележа отново спринтовете, защото движението без топка на всеки един от играчите е важно. Подкрепата на атаката също от втора позиция, т.е. не да има достатъчно разнообразие и завършващи удар.
Завършващия удар беше добър, без особено притеснение. Топката е пратена в мрежата. Отново, ако погледнете пак видеото и си го върнете, може да видите колко опции за подаване на топката има от всеки един от футболистите. За мен беше изключително удоволствие да наблюдавам този двубой, защото в него се видяха наистина страшно много елементи в играта, които ще бъдат в основата на повечето от нашите епизоди. Ще се опитаме в рамките на едни епизоди горе-долу в рамките на 5-7 минути да показваме важните и интересните неща от всеки един двубой, като по този начин много силно се надяваме, че това да се превърне в традиция в играта на отборите в академията. Разбира се, в времето ще имаме възможност да разговаряме и с треньорите, с хората от клуба, за да може да поставим началото на тази инициатива, канала на академията. Надявам се, че ще бъде интересно. Абонирайте се, натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато се появи ново видео. Винаги може под видеята да напишете своите въпроси или коментари за това. Аз съм Борислав Борисов и ще бъда домакин на тези видеоматериали. Безкрайно ми е интересно. Надявам се, че тази идея да се говори за футбола именно по този начин в академията ще продължи и ще можем да ви представяме и още повече изненади в бъдеще. Така че очакваме вашите мнения, вашите коментари, вашите въпроси. Дори вероятно аз няма да мога да отговоря на тях, ще трябва да го направят някои от треньорите. Но струва ми се, че ще бъде интересно да комуникираме по този начин и да отличаваме важните неща. Пък ако вие гледате някои от двубоите, дори в видеята защото ще се качват и пълните мачове, ще може там също да напишете някои неща, които са ви направили впечатление, така че, както се казва, до следващия път.